Ами, примерно, да речем здрасти, DMC, няма да занимавам с тези PMC. Така, много хора от вас искаха да видят, нали, как игра CS, нещо такова. Та, това е един компетитив матч, който го направихме, всъщност днес го направихме. И мисля да ви го покажа, да го изгледаме. Защото не мисля, докато играя, че ако снимам ще бъде много добре, защото няма да се концентрирам толкова върху играта. Фреймовете ще ми спадат. Това тук е просто разгрявка. Така че сега ще видите как играя. Не знам. Играем с Фънката и Войди и тук още двама други пичове, които също са време пичове. Както виждате, аз съм най-низкия ранг от всички тук. Аз съм Gold Nova Master. Те ще имаме Gold... Абе, два Master Guardian. Две и един Master Guardian Elite. И там другия пич не знам какъв ранг е. Другите от всички други отбор са Master Guardian-и. Общо взето, аз съм най-слабия ранг в цялата игра. Но не си правете изводите толкова бързо, че ще се гледам, ще виждам грешките също време. Мисля, че играта беше като цяло забавна. И ще ви говоря през цялото време някакви неща, които може да са ви полезни. Все пак искахте да видят как играе CSGO. И сега ще видите. Както виждате, в момента съм на Б с Войди, ако не се лъжа. С Войди сме на Б първи рунд. И тук чакаме да получим някаква инфо още първия рунд, вече получихме инфо, че ще правят А. Виждате в момента как Войди седи тук да ги, горе-долу да ги удържа. Сега видим какво ще стане. Идеме къде на ротейт над към Б. Сто, направо се насолихме, убих го. Те му остана 30 кръв. Тук пазя гъла. Мисля, че нямаме инфо за бомбата. Ако имахме инфо, щях да паза директно Б, предполагам. Тук чувам, че всъщност ще правят А, което е много странно. Тук Фънката му наби глава с USP. Общо взето с Фънката този рунд така много добре го изкарахме. Вижте, двамата сме в момента в Сити, сега не знам къде е терориста. Вижте как се разминава с мен. И тук аз решавам да седа точно по средата. И го чух тук. Тук го чух как залага на бето. Просто исках да седа на мидъла, за да съм между двата бомбсайда. И сега ще влезем заедно с Фънката. Набих му главичка без проблеми. Това пичага. Като цяло, като взимате Б и сте едно в нещо ситуация, повече контртерористи, много по-на оферта влезете едновременно с сила в Б. Защото Б е такъв бомбсайт, в който ако се опитвате да пиквате примерно през прозореца, е така бавно, просто някой ще ви чака и ще стане много лошо. В Б е много по-на офертичка да влезнете с сила, рязко да се влезне в Б, когато го ретейквате. Особено ако сте с някакви такива ръшърски оръжия. Ето сега втори рунд взимам ПП Бизон и ще видите защо взимам ПП Бизон. Винаги като игра на Б, втори рунд взимам ПП Бизон като го вземе. Защото първо ефтино, дава ми повече бонус пари. И другото, което е... Абе, ще видите сега. Още не ми трябва. В момента просто реших да... Просто реших да смолкна и да... Да спрейна. И доста често ми се получава да хващам килове така. Така че... Тук Войди го уби този. И да, като цяло нормално некой рунд да ги вземе толкова лесно, без никакви проблеми. Но Бизона като цяло, дори не на екой рунд, понякога се случва да е много добро оръжие за бето. В смисъл, през смок като цяло е доста хубаво. P90, разбира се, ако искате да спрейвате, нали, на бай рундове е по-на оферта. Но използвам думата оферта в този клип, няма значение. Съм все още с Бизон. Отново спрейвам, за всеки случай, да видя какво ще стане. В момента знаем, че имат игра на лонга. Има човек на мидъл, който да ги пази да не избягат. Ето виждате в момента. Тук съм сам на А в момента, общо взето. Видам дали ще успея да се справя. Spray and pray, както се вика.
Ами да, още взето с Топичага. В смисъл аз убих трима, той един. И за другия го асистирах. Да речем, че... А Топичага... Чао. Е, убих четирима. Торунт. Отново бяха на еко, нормално. В смисъл... 9-0 съм. Като за трети рунд, не е зле. Като за три рунда изиграни, да. Но все пак не е корундове, нормално така да ги онваме. Аз имам навика първите рундове да играм много сериозно. И след това се отпускам малко, не знам що. И понякога се случва така да стават гафове. Но в тази игра съм концентриран почти през цялото време. Така че може би ще ви е забавно. Да видите по какъв начин игра. Тук голяма грешка направихме, както виждате, не се разбрахме, нямахме communication и бяхме трима човека на Б. И видите, че оставихме в момента само един човек на АТО, Фънката, който го убиха между другото. Това беше много така тегаво. Но то се скаут тук. Просто му казвам лека нощ, въобще не го очаквах всъщност да е зад мене. Мисля, че му убивахме. Да, убиха ме, аз се флашнах и гледах много, много рано. Но да, взеха един рунд. Тук моя грешка беше. Трябваше по-скоро да го запаля, да му метна молотовката. Но реших, че трябва по-бързо да действам. Все пак те ни взеха рунда, който трябваше да го вземат, защото реално ние на този рунд сме по принцип винаги контратерористите. На четвъртия рунд, ако са взели първите три, са с по-слаб бай от терористите, те имат малко предимство. Така че се случва много често. Оп, някой пише по Фейсбук. Заглушавам те, сори. Майна. Так. Добре. Тук спрегвам отново малко. Получихме малко инфо за терористите. Тук ако знаех, че са така на шорта пушнали. Добре, че ми пазаха шорта. Защото иначе... Тук запалвам Фънката. Този терорист не го очаквах така да се промъкне като партизанин. Ако спектейтваме само нашия в момента. Нека гледаме да видим как ще го отиграе това едно в три. Дали ще мога да ги натиграе. Тук насляпо терориста. Браво нашия. Нашия много добре се справи тук. С 50. И това го взе. Аз това го бях оставил на нещо сорта на 10-15 кръв. С... То беше то долу от Сити. Дето с USP-то го стрелях. Беше много малко кръв. И сега ще видим. Тук просто натигравката е... Рио. Виждате, че нашето така го взема, нека се върнем отново на мен. Все пак искате да гледате мен, затова сте дошли тук. Но като умирам, разбира се, ще спектейтвам на някой от отбора. Като цяло само трима от тия пичове ги знам, Фънката и Войди. Другите двама се запознахме с тях тая игра. Обаче ме добавиха в приятели, така че ще цъкаме с тях сигурно. Те са някакви пичове от... Не знам от къде държава, също съм ги питал. Е, това място е... Най-якото място, просто ever, най-якото каше, което да чакате. Тук на Войдито му казвам да отида да гледа мидъл, да не направят някаква циганика на шорта тема мангали. Тук седим. Цяло седа на едно място като идиот. Но това е част от играта все пак. Не мога просто се покажа като абсолютен лешпер. Терориста и той седи в тунела, има много голямо търпение и той. Двамата не се знаеме. Обаче и двамата се показахме на време. Мисля, че чух малко стъпки тогава и затова се показах. Тук сега ще ми направи курка панта, гледа. Как ме причака копаленцето да ротейтна само. Но ева му права. Няма какво... Фънката лут.
Всъщност той фънката се пише Power Up Gameplay. Обаче звучеше като един друг пичага, дето е... А е сложно е. От време на време му викам Ментус. От време на време му викам Ментус Еди 2. Той не се казва Еди. Казва се Валю, май. Ай, да, е, Валю се казва. Се едно, че фънката се казва. Това е положението. Между другото, клана ми пази главата е отворен клан, което означава, че всеки от вас може да си влезе в групата ми. Тя е в... Влезте ми в Steam профила и отстрани има снимка на Джон Сина. Казва се Оцет и Сиреняк. Оцет и Сиреняк се казва групата. Джойнете си, можете да сложите клан тага. Всеки може да си влезе в тази групичка, като цяло не е някакъв такъв официален клан. Просто е така за фъна сме го направили. Така че който иска може да отпази главата или пази главата. Виждате, че сам паза Б. По принцип, добре се справям на Бето и сам. Дори да ми ръшкат, ако съм с P90, просто няма лесно да ме вземат. Тук си чакам. Пиквам да видя дали има някой. Вижте, че при мен няма в момента никакво забавление. Нека пусна малко директора да видим някакво фънче. Така. Цяло, при мен само е тома убито кощо. Направо ме изнесе копенецето. Да. Терористът е 1 в 4, според вас дали ще ги изкара? Днес ще го гледаме от урловото. Ева е терористът. Това е ъгъл. Опа, взе фънката. Ева е терористът. Ева е терористът. И убиха го. Тялото на фънката. И тоя рунд го взехме. Просто имаме по-голяма комуникация от другия отбор. Ето ми мен. Окей. Взимам P90 отново. По принцип, когато пазя сам без, имам P90, защото е много по-безопасно. Аз знам, мога да кажа, че това е нубско оръжие. Ма няма нищо лошо, честно казвам, да вземете едно P90 съвсем спокойно. Ако не ви се занимава с глупости. Защото аз игра принцип семката с заглушител. И на бето тая М-ка въобще не ми е достатъчна, тия 20 куршума. Ако се опитам да ги спрейвам, просто няма да ми стигне. Е, това е много готино място, гледайте. Вижте как съм застанал. Но се мръднах. От тук от тунела малко трудно ме виждат. Аз просто мятам флаша в стената. И се получавам много готино. Мисля, че съм го показвал в някой клип, ако не съм, вече знаете. Заставате на стената. Е, тук са на елевейтера, нека ще лутира това. Тоест бомбата го управих, това беше най-важното. Ето виждате, терористите направиха огромна грешка. Тоест бомбата го оставиха сам да си ръшне. В момента имаме бомбата. 2 в 3. Имаме бомба. Фънката, аз му казах къде е... Той е с... Сабе, пето там. Тук не знам дали ще успея да го взема този бълък. Да видим. Наточи го. Еме колко остана. На 16 кръв е. Единият, другия на 20 и нещо. Да ще видим. Тук ще сейфна много по... Много по... Готино ще е да сейфна. Все пак на 4 кръв няма въобще никакъв смисъл да се пробвам. А така ще си спеста 3000 и нещо. 50-ката ми е... 2300. Армора ми е 1000. Дефюза ми е още 400. Не си заслужава просто да се пробвам 2 в 1 на 4 кръв. Трябва да знаете кога да се спрете, кога просто да не се занимавате. Мога примерно сте 1 в 4 на 10 кръв и да се пробвате. Мисля, няма лошо, но много по-разумно е да сейфнете за следващия рунд. Ето, виждате колко малко пари имам. 1700, ако не бях сейфно. Сега ще игра най-мръсното еко в живота ми. Ебе, обаче, другите от нашия отбор имат пари. Не всички, разбира се. Те ще играят еко. Предполагам. Ебе, купиха си 50-ка, М-ка. Горе-долу събрахме пари.
No, директно смоквам и не се занимавам. То директно го убих, въобще не ме интересува. Дори ме беше флашна, просто ще се стана там и да си го спрейна, докато съм флашна. Тук заставам мидала да го паза. А, върнах ти го, копенеце, мръсно. Къде си ми се кашираш там? Тук аз не знам какво правя. Не знаех въобще, нямах никаква идея къде съм, но вече имаме бомба. Убиха този последния, разбира се. Да видим дали ще игра с калашник. Ами господа, ще ми видите колко съм сакат с това оръжие. Тук нещо правих. Мисля, че си писах по Фейсбук. Войди ръжка, смело ръжка. И аз ръжкам с него, разбира се. Няма го остава сам да ръжне. О, тук гледайте, терористите къв купон си направили на шорта. Дали съм взел... Дали съм им взел демидж? Но с бомбата го бих, свърших си работа като цяло. Това е важно. Тук ме убиха обаче. И тук им казах просто да спрейнат тунела. Ето фънката. Тук трябваше просто да спрейнат тунела, щяхме да избием всичките. За 0 секунди. Е, отново обаче имам отново бомба, което пак е добре. Пак е много добре това. Автодиректора пускам. Терорист, само един е останал. Това, че го хвана точно когато трябваше. Вече за АВП. Има с куш игра с Торун. Ауге, що не? Между другото, Аугето като цяло е много подценено оръжие. Всъщност е много допарско, много лудо. Аз не съм от хората, които се ограничават играта само с МК и калашник. Според мен това е много ограничено и много глупаво. Ако им... В играта са сложили много оръжия, защо да не ги използвам повечето от тях? За кое ме само да използвам едно-две оръжия? Е, това е плюса на Аугето. Можете ем от близко да ги ръшкате, е можете да гледате примерно мидъл. Тук това го видях, че седи там. Дарах инфото на нашите. Можех да го убия като се замисля, но първоначално ми изглеждаше все едно ме чака с АВП там. Си викам да се махна да не се занимавам, а после се досетих, че АВП бил. Е сега гледайте, като някой застане в десния гъл, кое е най-лесното нещо, което мога да направите? Не иска да излезе, чак, няма го чакате да пик, просто правите така цак и той ще си пикне рано или късно и това е. И easy kill, easy life, my friend. Това ме изнесе. Това ще остана с Аугето. Отново ситуацията всъщност е окей. 3-2 за нашия отбор. Като виждате, нямахме достатъчно комуникация и затова нашия умря. Можеше фънката да му каже нашия, че он е на шорт. Виждате, че без комуникация в CS-а... Ева тук на фънката му казах, че го чух тоя зад него. И той се обърне и му наби главата. Пет секунди, никакъв шанс за терористи. Времето също е много важно, като рунда много се заточи, гледайте времето отгоре и гледайте как може да го използвате времето във ваша полза. Особено като сте контртерористи. Примерно си 1-3, бомбата им е при тебе и остават 10 секунди. Не е на оферта да седиш и да пазиш бомбата, дето дропните някак. Просто се разкара и се кашире, брат.
Тук пуснах аутодиректора, не знам що. Нека се гледам мен, за кой гледам аутодиректора. Хедшота беше много красив на лонг. Опа, тук загрубява играта вече. Взимам АВП. Аз когато взема АВП, наистина знаете, че играта е много загрубява. Особено когато, откакто преебаха АВП-то и го нърфнаха. Не игра чак толкова с АВП, преди играх много често с АВП. Това ми беше мейн оръжието. Ева е тоя тарикат, седи тука. Чао, печага. Жив и здрав да си. Това не мога да скоча по дяволите. Окей. Виждате, че в момента само аз мога да ги енгейджна. Терористите. Джъмпшот, без никакви проблеми. И да, тоя тука ме преба с 590-ката. Обаче сам срещу двама, аз си свърших отново работата и бих казал, че бъде така много добре да свърших, не че се хваля да му. И сега остава малко време. Войди ще обезвреди бомбата. Вижте, че в техния отбор си имат конфликт. Щом искат вече да кикват някой, иначе вече нямат никакво разбирателство в техния отбор и е станало лошо положението. Ева. Тук ще игра само семка и армор. Без никакви гранати. Тук са ме хранили, че съм хак. Поне така ми казаха. Аз по принцип хората от другия отбор ги блокирам още в началото на играта, още на разгравката. Защото не искам да ми влияят по никакъв начин. Защото псуват, хранят, като цяло понякога ви нервират. И е много... Но по-яко си е просто да ги блокирате, да не се занимавате с глупости, въобще да не им четете простотиите и да си играете много по-спокойно. Да не ви въздействат. Виждате, бето тук с риск го оставих, но всъщност имаме бомбата на АТО, видяхме я. Така че няма... Опа, тук спрея ми е ужасен, на две кръв съм. Какво го накарах да стрелне тоя бълък? И на две кръв съм вече, съм им казал къде са да го убият. Къде е да го убият, де? Да, псуват ни, че сме хак, както виждате в чата. Това за първ път го виждам. Качам. Имаме бомбата. Знаме, че терористът е в CT. Като цяло не му остана много място за мърдане. Нашия също го се справи добре. Не знам, мисля, че няма какво толкова да ви науча от играта ми като цяло. Игра много basic, не може да се чуе тук комуникирането, предполагам. Но с доста комуникация играеме. Тук не знам, че тръгнах към АТО всъщност. Никаква идея. А да, пише си с някой явно. Тук си пише с някой. Защото съм толкова неадекватен. Его, един рунд ме няма на бей, вече стана голямата каша. Но нашите се оправиха отново. Тук се надявах нещо да изостана от това, ли не знам. Да и дойде някъде отдолу. От тяхна база, но не дойде за съжаление. Иначе щях да му покажа как самята, как го движи. Как го бара? Колко се раздава? 18 от 7 съм. Не е лошо. Виждате, че ни хранят. Виждате, ето. Терористите в момента, ако ги бях прочел, щяха ми въздействат по някакъв начин. Да ги псуваме някакви такива неща. Ева, като си ги блокираш в началото, въобще не се занимаваш с глупости като цяло.
Е, това е най-бейсик стратегиката на Б, която мога да ви кажа. Мятате смок, след това мятате всички възможни гранати. Ако искате не ги мятате. Но най-готиното комбо е, вие мятате смок, ваш приятел мята граната. И който се опита да дръжне, да е жив и здрав. Така виждате, че сме 3-2. Ще тега фрунт. Взех го то. Видях и терориста как преминава, мисля, че... Не, всъщност не видях как преминава, защото бях флашник, така че... Нищо не съм видял. Но по него чух как залага. Сега съм сам, 1-2. Дали ще се справя? Нашия вече е написал отдолу 13-2. Оцелих го в главата тук, между другото. Не знам дали сте чули, но в играта се чу, че го оцелих в главата. И тук отново се опитам да си мисля, че съм от шорт. Това чух как скача тук като абсолютен идиот. И сега, гледайте сега, от моят отбор ми казаха, че той седи на лонга, защото си мисля, че той е същия играч. И аз тук си гледам той е на лонга сигурно. Обаче не е на лонга, лад! Въобще не е на лонга, шибаното копеле, майка му деба! И просто го убих. И обезредих 1-2. Добър клъч. Мисля, че се получи интересен този рунд. Сега като терористи да видим как играем. Така като видите, така като гледате всъщност 13-2, едва ли ще има много рундове като терористи. Знам, че фристайма е ужасно досаден и ви дразни, но какво да се прави? Най-оферта ще си го направят фристайма 5 секунди и да се занимаваме с глупости. Не 12, не сме бавно развиващи се. Е, пушкаме лонга първи рунд. А, тук беше много смешно. Защото нашия, леле, нашия как беше, точно пред мен застана, точно като се стрелях. И му пръсна в главата без искам. Съжалявам много наше. Мисля, че... Войди се оправи горе-долу. Три в две. Или с фънката ще ги хванаме. Не се сдориме да с фънката. И ето го. О, ето сега ще видите как се пази бомба. Знаете, че сититата нямат почти никога дефюз първи рунд. И затова наше го остави да мина от лунга. Да си мисли, че още е в сити. И... Техния се опита да залъжи, че дефюзори нещо такова. Но не му се получи. И го взехме рунда. По много бейсик начин го взехме този рунд. Взимам P90, а не, това не съм аз. Оп. Аз съм с най-вероятно MP7. Познах. Като терорист предпочитам MP7 за първи байрунд. Все пак дава повече пари като убиеш някой и всъщност оръжието е доста точно. Бизона не знам защо не го взимам като терорист. Мисля, че като сити някакси ми е по-удобно просто да го използвам. Като терорист не чак толкова. Mac 10-ката и MP9-ката не ги играя, ако се чуете. Просто не съм ги свикнал. Но мисля да ги пробвам и да ги потренирам малко и тях, защото са по-евтини оръжия. Ще ми спестят малко от парите за калашник за следващия рунд, така че... Толкова го стрелям от бати рейнджи и горе някой с помпа ме уби. Да уби двама от нашия отбор с помпата, обаче... Това му беше играта. Ето печагата тука, ги оправи. Гледай сега, фънката тук седи и си пише по Фейсбук. Ама той е едно в едно, ама на него не му пука човек. Аз тук му викам човек, вече си едно в едно майна. Викам, пази си бомбата, не дей си пише по Фейсбук. А той си мисли, че 4 в едно там нещо такова. Все пак го хвана рунда. Ева му правя.
Нито ги фраговете. 21-9 съм. Не е зле. Те са кикнали някои от техните най-вероятно. И тук! P90. Като цяло е нормален матч, просто играчите от другия отбор нямат комуникация като нас. Не мога да кажа, че сме по-силни от тях. Просто днес бях във форма. И може би това е причината. Това е абсолютна главичка, но това беше бота всъщност, така че... Шпаците ми пишат, са към епохия просто. Тук виждате, те не ми остават никой просто. Сега тук вече знаем за коста, просто тук вече го хънтваме то, просто го търсиме къде е. И вече разбрахме, че е на лонга. И това беше, дами господа. От този клип не научихте абсолютно нищо, но поне видяхте как игра. Дано да ви е харесало, ако не ви е харесало, правите се. Пък ако ви е харесало, ево ви пра. Мерси много, че сте изгледали този клип, надявам се до края. Така игра аз. Поне като игра с нормални оръжия, с АВП игра на лонга най-вероятно. Като сме петима примейт също игра повече на лонга, не чак толкова на Б, но като сме трима, например, игра на Б, защото мога сам да го пази, другите се концентрират върху АТО. Така че да, това е. Дано да ви е харесало клипчето. Ако имате някакви критики относно играта ми, спокойно ги напишете отдолу, можете да ме нахраните. В смисъл, не съм професионалист, така че всякакви коментари, критики, неща, които съм сгрешил по време на игра, можете да ги напишете отдолу, си взема пулка от тях, така че... Да, аз доста често си гледам, да сега ви кажа, доста често си гледам демотата, на които игра, и доста често сам си виждам какви са ми грешките. И според мен това е много готино нещо, което да правите, като играете, гледайте си след това демотата, гледайте с X-Ray примерно, Гледайте как гледате. Да, гледайте къде ви седи мерника като цяло, дали на правилните места, дали чеквате всички неща. Просто гледайте грешките, така ще се научите много по-добре да играете. Поне по този начин аз се подобрих в CS. Поне малко. И това е всичко от мен, дано да ви хареса клипчето, дано да сте научили нещо, макар че почти нищо не сте научили, предполагам. Чао!